Ej, šutka, čo sad malko? Bah ti mizernika! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще играем криеница. Преди да започнем, разбира се, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, днес 19:00 сме наживо в Трово, където продължаваме историята с пакта. Сигурен съм, че ще ви бъде адски интересно, така че не забравяйте да дойдете. След което най-вероятно ще цъкаме GTA 5 Deathmatch с вас и накрая ще играем динозаврите. Днес ще ходя да си опитомявам T-Rex, така че не го изпускайте. Линк към профилът ми в Трово, където ще бъда наживо, може да намерите долу в описанието. За хората, които нямат регистрации, ще бъда благодарен да си направят. И дори да не ме последват, просто докато гледат да имат регистрация, супер важно е за мен. А ние сме 7069. Значи искам като почна стрима да сме 7269. Другото, което е от доста време, не съм ви напомнил, че може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22 за отстъпки в OZON.BG. Ако си търсите тези игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Раз, два, три, започваме. Мре. Турбо може да бе. Не може. Турбо за главата, доста кинти се дават. Ама, ще го питаш? Да, го питаш. Кой е с полицейско? Започвам от това. От, кажи го де. Лоша новина, много лоша новина. Той вече е видял някой. Нали? Не знам. Или няма коли? Много лоша новина обаче. Кой е той с белия? Аз. Добре. Аз съм с бяло Фелон. Само се не види късмета. Аз съм с Фелон, само че бе. Аз трябва да си сменя колата. Дъра-дъра, сточа-дъра. Разхождаме се бавно, но славно. Разхождаш се. А, не знам. Той Васето не кара направо никога. Той защото не може. Винаги кара с 90 градуса. Някой се разпука. Раз. Така. Тук не знам поради каква причина, но реших да направя най-голямата глупост, която съм правил някога. Взем си кола. Той ме стреля! Той беше с... What the fuck? Не успях! Как не успях да те убия, бе? Точно там, където си взима кола, отива към Санди. Защо да умря? Къде? Към Санди, към Санди. Бах ти мизерник! Аааа! Yes! О, водата! Yes! Бах ти мизерника! Yes! О, водата! Yes! Басе! Под моста, Holy водата shit. Почти. Дали не се направих да NPC? Под моста? Какво не. Си взел, бе? На главния... не, сега сме... По посока... На магистралата. Майко мила! Забива на... Също. Аз искам някой да го клипа, че аз искам по... Не, продължи на... Зави на ляво, да. Зави, на магистралата сме. Лошо ми е вече. Коя посока? Колата му вече е на сол. Грейпси, да. Много ме заболя. Как ме изтресе странично! Човек, аз... Ти буквално... На поема черен път. За грейп. Ей! Близо до къщата сме, изоставил едната къща, където трябва убивалния братя. Излезахме на път на грейпсид, пак черен... Само един да говори. На къщата сме. Ти не давам информация, колеги. Сто ли е с бял фелър? Не! Не! Да, той е! Добре! Завиваме наляво. Така. Здравейте! Полиция има срещу него, той понеже ме стреля явно го гони. Не, пази това дяло! Направо към магистралата. Спокойно, и аз съм с бял фелън отзад, така че виждам. И аз съм с фелън.
Не! Спокойно следвам го. Какво прави тук това дърво? Продължавам, сега ще казвам на къде ще завие. Към Санди. Само че отива офроуд. Добре. Не, не офроуд. По пътя. Загуби го. Минал е зад къщичка. Къде бе? Загуби го. What? Къде отиде? Загуби го. Не го намирам. Загуби го. Видя го срещу ряк. Ай, това не съм аз, бе. Браво. Аз си помислих, че ще ме върка за... Къде отива? Къде? Точно под моста, под магистралата към червена зона. Добре. Окей. Завива надясно. Надясно? Да, до магистралата. Сигурно вече на магистралата му. Не, бе, там е, начи. Щом се хили. Да, видях го. Къде? На магистралата сме. Обърна се. Не, оба, там е начи. Щом се хили. Да, видях го. Къде? На магистралата обърна се. Му помогни. Гласна ти, на магистралата сме, бързо. Посока Санди. Виждам срещата. Иване, трябва ме черпиш нещо. Направихте лут. Давай. Пак сме Санди. Не, това е год момент просто. Ангел, Адва. И каква посока? Санди. Не, ще умра направо. Виждам отпред. Виждам. Полиция? Не ме гонят куки. Полицията ми помага май. Манинко, може да се каже. Още сме по главния път. Добре. Влиза вече в Санди. Спря, фак, обръща. Не, по уличките. До... Бие десен към джъмпа, ляв. При Тревор. Ето го между уличките. Къде мина оттам, бе, твар такава? Кой го питай? Той е мизерник. Поселка Грейп. Десен. Главен път на Грейп. За Грейп. Полиция, направете нещо, преследвате! Подгони към мене! Ей! Защо, бе? Полицията ми помага, май. И мен ме блъсна, спокойно. Направете нещо! Обърнат и ти ме ли? Подгониха! Не, съм ги докосвал! Кара, не, кара, направо. Полицията е обърнат, значи. Да. Давай, Турбо. Блъсни го. Това е тая работа! Диди! Помогна ми, мерси. Къде сте? Бързо. Видях. Офроуд! Много лошо. Ангели, ти не да махнеш това бузо, бе. Офроуд! Кара по това, по нивата. Виждам го. Се качва май на магистралата. Не, за обръща. Пак обръща. Ох! А те от полицаите по геймарит, как взе? Усещам... Пак ме подгониха! Ей! Ще откача след малко! Виждам го. По главната сме. Към летището. Добре. Те бъгват тия полицай, бе. Да. Оп, бие десен на моста. Окей. И спряха да стрелят мене и ги блъснах. Под моста минава. Под моста канала. Още една канала излезна. Да, но само направо. Той с каква кола беше? Бял Фелан. Ето го. Да, бял Фелан. На къща изостава една сме, прави ляв. Обръща, прави обратен. Зад хангара сме.
кара между дървета, каквото може. О, блъсна се, настигам го. Аха, аха. И турбозът, не, не. Ха-ха. Мога да го стреляме. Давай! Бокс, бокс. Лобит. Ланшот. Найс. Добре. Не успях да оцеля 10 минути, но аз мисля, че стана адски яка криеница. То повече беше към гореница, тъй като аз доста рано се издадох. На няколко пъти успях да се измъкна частично и... И като цяло съм доволен. Най-важното е, че беше забавно. Надявам се и на вас. Ако е така, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Вие да не забравяйте да дойдете на стрима. Бай-бай и до утре!